Чай, какво става? Добро утро на всички и добре дошли във втория ден. Видахме да си вземем Starbucks. Какво си взе ти? Капучино. Аз си взех айс капучино. Виждате, пишем името. Ради Моето. и Само, че Силвия. сте го написали грешно. Да, малко грешно са написали. Няма. Тук сме в един парк на растения и цветя. И да. Не успях. На лов за заек. Не бягай, не бягай, не бягай. Къде отиде? Къде е заека? Ето го. Ето го. Ах ти. Ма той как ме вижда толкова далече? Защо? Хора, това е затвор. Виждате ли какви огради има? В смисъл, тук не мога никога да избягаш от това. Е, там горе има затворници и там има табела. Къде е табелата? Ето е там, където ти покажа, че можеш да си говориш с затворниците, иначе 100 евро е глобата. Има една ограда, после тази бетонната е втора ограда, така е там горе с затворниците. Майко! Това изглежда много яко, обаче не бих искал да съм вътре. Обаче изглежда много яко тук. Хора, виждат се затворниците там. Чи клипът от вчера, който го качих днес. Днес е 19 петък. Вчера беше 18. Обработвах го до 2 часа през нощта, затова го качих днес. Както този клип ще го кача в събота на 20 и така ще ги качвам в следващия ден, за да мога да ги обработя както трябва и просто да не качвам примерно по средата на нощта в 2 часа. Тук хора има някакви шамандури и не знам точно какво се прави. Дайте на мокра тея. Не! Отиваме да играем на футбол. Ела до мене. Ще те кажа нещо. Но сега резултатът е почти 2-0 за нас. Нещо купиш. 3-0.
Сега хора, обядваме. Аз си поръчах някакви кремверчета с къри и картофки. Си поръча бургер и това не знам какво е. Картоф, пълнен картоф. С хубавата гледка на езерото. I guess I, I guess I, I guess I, I guess I, I guess I. Хора, преди малко се прибрахме и мисля до тук да приключвам това видео. Днес видеото беше малко по-като природно видео. После ходихме да обядваме и после ходихме по магазините, купих си разни работи и сега се прибрахме. С това до тук ще приключвам с това видео. Харесайте видеото, абонирайте за канала и бай-бай!